Първата тема в предаването с разговор в студиото. Вълна от възмущение заради отношението на лидера на Възраждане Костадин Костадинов към журналисти вчера. Той се опита да изгони от пресконференция в БТА репортера на Дневник Ралица Фичева. Намеси и още медии, Капитал, Медиапул, Клуб Зет. Темата сега ще коментираме с главния редактор на Капитал Алексей Лазаров и медийния експерт доцент Георги Лозанов. Здравейте! Нещо от позицията на Капитал и Дневник искам да цитирам в началото. Там казвате има опасна заявка, че в България може да се предлага безнаказано забрана и репресии за независими медии. Защо според вас се стигна до тук? Защо се стигна до тук? Между другото, също е много интересен въпрос, но заплахата идва от самия инструмент, който Възраждане и Костадин Костадинов вероятно ще предложат наистина в Народното събрание. Нямате микрофон по някаква причина, ще се опитаме да... Паднало е, да. Слагате го веднага и ви слушаме. Заплахата идва от самия закон, който вероятно Възраждане и Костадин Костадинов ще се опитат да предложат веднага в Народното събрание, който на практика копира руския закон за потискане на медиите, който правителството на Путин, руската държава се опита да наложи преди няколко години, като по този начин запуши устата. Това беше началото на процеса на запушване на устата на свободните медии в Русия. И всъщност това, което стана вчера, то не е проблем само по себе си. То е по-скоро симптом на проблем, защото съвпаденията между позициите на Възраждане и позициите на руската пропаганда са прекалено много, за да бъдат случайни. И всъщност притеснителното вчера е, че някой се опитва да повтори руския модел за налагане на някакъв вид мека диктатура в България. Това е за мен най-притеснителното. Как се стига до тук? Какви процеси имаше според вас, за да има такъв тип ситуация? Просто действително се влезе в България, в парламента, една партия, която отдавна заявява своите репресивни намерения по отношение на хора, които мислят по различен начин. Това се заявява през националистични позиции, не е в национален интерес, но действително националният интерес, който се защитава от тази партия, твърде много съвпада с интересите на Путин. И практически вота за Възраждане до голяма степен беше вот за Путин. И успокояващото е това, че този вот е малък. Аз бих се радвал да въобще да няма такъв тип подкрепа в нашето общество, но за съжаление има, бих казал за съжаление, защото това е подкрепане на агресия и на авторитарен режим, но се оказва, че тя не е толкова, когато става дума за правене на политики, тя не е толкова крещяща, колкото са крещящи тези, които изразяват. И освен това, Възраждане непрестанно иска референдум за излизане от Европейския съюз и за излизане от НАТО. Да, това е теза, която винаги чуваме в интервютата. Чуваме. От Възраждане... Искам да кажа, че този референдум се състоя в някакъв смисъл. И колко получи тези, които искат да излезем от НАТО и Европейския съюз, 13%. Нали, това е вота, който постигна. И затова общо взето тази изнервеност фактически. Защото това вчера беше жест на силна изнервеност от страна на Възраждане. Опит за привличане на внимание ли е също на създаване на някакъв скандал, който да предизвика това внимание? Сигурност. Един от най-лесните начини, според мен, ако искаш да си скандален политик, е да се държиш по този начин с медиите, защото тогава се задейства някакъв инстинкт на самосъхранение и всички останали медии, което в случая беше супер, се опитват да защитат правилната позиция, като по този начин обаче усилват значението на тази сучка за самите Възраждане, защото те не говорят с тази постъпка вчера на хората, които разбират смисъл от свободата на словото. Те говорят по-скоро на един друг тип избиратели, за които това няма кой знае колко голямо значение. А смятате ли, че е един на журналистическата общност в този момент? Винаги има тези, че не се подкрепяме достатъчно, не се защитаваме. Вие какво видяхте? Някакво демонстративно единство не видях. Но е абсолютно ясно, че всеки журналист по някакъв начин се почувства заплашен от такъв тип
поведение. И никой не може, вътрешно няма така нагласата да застане на страната на Възраждане. И те постигнаха това, защото според мен беше ясно, че това беше предварително замислен ход. И това стана така очевидно, защото, макар че журналистите не съм сигурен, че кои от тях и доколко са го осъзнали на място, че това е един сценарий, който се разиграваше, защото фактически Възраждане няма какво повече да кажат от това, което казаха по време на предизборната кампания, което въобще не внимаваха коя БДС какво финансиране. Това изведнъж дойде след като предизборната кампания свърши, след като те казаха каквото имаха да казват десетки пъти. Впрочем, тази партия и нейният лидер има доста по-голяма пропускливост медийна, отколкото е реалната и подкрепа. И аз мисля, че по-скоро около това трябва да се замислят медиите, защото е хубаво да не се правят балони от такива крайни позиции, които очевидно не се подкрепят от обществото. Спомена си вчера се чу отново за законопроект, чрез който да се заклеймяват официално с закон медиите като или представителите на медиите като чуждестранни агенти. Вие как гледате на това, което може да се зададе пред нас в бъдеще? Това е доста опасен инструмент, ако бъде използван по начина, по който Възраждане предлагат. Той копира едно към едно руския модел, в който медиите и различни неправителствени организации и хора в общи линии, противниците на режима на Путин, им беше сложен етикета чуждестранни агенти. Ако това нещо бъде направено в България, аз не знам дали ще остане медия, която да не трябва да носи етикета чуждестранен агент, и не само медия. България получава адски много пари по линия, например, на еврофондове, на програми, свързани с други международни организации. Практически всички университети, не само медии, всички публични организации ще трябва да носят етикета чуждестранен агент. Това не прави журналистите чуждестранни агенти, нека го кажем за... Абсолютно, да. Между другото, Възраждане се опитват да казват, че това те копират американския модел в тази посока, което всъщност е точно оправданието, което Русия използваше, за да наложи техния модел за етикетиране на опозицията. Американският модел казва, че всеки, който получава финансиране от чужда държава, подчертавам държава, би трябвало да се запише в специален регистър. Значи там, когато се отвори този регистър, вчера колегата ми Петър Карабоев от Дневник беше извадил, там фигурират различни имена, примерно Делян Пеевски, СНЛ, лобист, който вероятно да му помогне за махане на санкциите по Магнитски, разни други български бизнесмени, вероятно с подобна цел също. Но това не означава, че хората, на които те са платили, които са лобистки организации, ходят навсякъде с значка агент на България или агент на Пеевски и просто се записват в някакъв регистър. Там механизмът е такъв, че това се отнася само за държавно финансиране, докато това, което се случи в Русия и предлага Костадинов, е за всякакво чуждестранно финансиране. Съвсем, да, виждам, че искате нещо да добавите. Не, аз мисля, че няма да се приеме тук такъв закон. Слава Богу. Както казах, вота го показва, защото всички други партии, повече или по-малко, са за Европейския съюз и за НАТО. С изключение на, разбира се, в различни нюанси, с изключение на тези хора. И затова тези хора са екзотична някаква такава мъгла в политическата и в публичната среда. Но акта вчера имаше ясно послание. И това послание е следното, и то е по-сложно, и затова, ако може повече да го съсредоточим върху него. Костадинов иска да изкара, че фактически има американска пропаганда в България, което по обратен ред да оправдае руската пропаганда, на чието опорки той стъпва твърдо. Няма американска пропаганда в България. Няма американска пропаганда, защото пропагандата е убеждаваща комуникация. Тя има за цел, ако хората имат едно мислене, да го направи друго мислене. Тоест да промени траекторията на мислата, да промени ориентацията. В този смисъл има Путинова пропаганда, защото Путин иска да извади България от нейната вече заета позиция в положение на десетилетия, която има твърда обществена подкрепа. И е атакувана пропагандно, за да може ние да излеземе от своята, така да се каже,
евроатлантическа идентичност на западна държава, към която се стремим, и да се ориентираме курси обратно на изток. Докато в Америка няма така, от страна Америка няма такава пропаганда. Аз не съм чул, пък и тя няма никаква логика, защото ние сме ориентирани така по от една точка на нашата културна, цивилизационна и, когато искате, политическа идентичност, която в момента България има. Така че това е една голяма манипулация, която се прави с това, с американско финансиране, и се избрани няколко медии, чрез които да се извърши тази атака. Защото номера на пропагандата е да намериш враг и да почнеш да го атакуваш. Те са се избрали той враг за този ден. Благодаря ви. Надяваме се да няма повече такива ситуации, но сме се нагледали на какво ли не в нашата страна.